Все повече туристи избират екстремните атракциони. Последният хит тази година е слингшота. Най-често клиентите тук са англичани и израелци. Защото в Израел също имате много това, но тук е по-евтино, отколкото в Израел. И за 2 минути 25 лева е цената на човек. Имаме камера, DVD струва 10 лева. Други туристи пък предпочитат спокойствие и разходки. Христо кара файтон в Слънчев бряг от 25 години, а разказва, че най-често при него се качват влюбени двойки. Тук скоро време едно семейство, както са дошли от една седмица, значи през ден са свайтоните и доволни. Колко струва това удоволствие? Удоволствието струва от 20 до 30, 40, зависи вече колко ще е разстоянието. Значи, като време? Като време 35 минути, 40 минути, значи почти целият комплекс. Ако сте избрали Бургас за вашата ваканция, ще може да посетите остров Света Анастасия. А забележителностите на морския град пък ще ви бъдат показани в пешеходен тур от професионални гидове. Започвам да работя по маршрута и туристически автобус, който прави обиколки на самия град. Археологическите обекти не са открити, като Аквакаледия, като Форус. Фестивала Пясъчни фигури също в най-скоро време ще бъде открит. Рок-фестивала Спирита в Бургас, знаете, с Роби Уилямс, ще бъде през месец август. Цените на джетовете, водните колела и парашутите по морето са непроменени от миналата година, между 15 и 60 лева.